Здравейте, приятели на Минутите на Европа директно в ефира на телевизия Загора. В първите дни на новата година бих искала да ви пожелая да сте най-вече здрави, много усмихнати, много позитивно настроени и според мен щастието и успеха идват след това. Това, с което ще започнем тази година, няма да бъде обзор, няма да бъде връщане какво се е случило през 2018, макар че част от темите остават актуални и ние ще продължаваме да ги следим през годината. Разбира се, Брекзит е възможно най-актуалната тема, която интересува много от нас и заради това, че е прецедент в рамките на Европейския съюз и за това, че за много от нас близките им живеят и работят на острова. И за всеки е важно да знае какво е бъдещето, какво ще се случи. Другото, което ще бъде много важно тази година, което ще следим в развитие, са изборите за Европейски парламент, които ще бъдат през май 2019. Теми, които ще засягаме в много от нашите предавания в следващите месеци. Но това, за което ще говорим днес, е нещо случило се преди 20 години и ще се върнем назад във времето, когато точно преди 20 години, на 1 януари 1999, 11 страни фиксираха обменните си курсове, възприеха обща парична политика в рамките на Европейската централна банка и въведеха нова валута на световните финансови пазари – еврото. 3 години по-късно евробанкнотите и евромонетите влязоха в обращение. Днес еврото е паричната единица на 19 страни от Европейския съюз и повече от 340 милиона граждани, а освен това е втората най-значима валута в света. Евробанкнотите и евромонетите са нещо осезаемо, което всеки ден ни напомня за свободата, удобството и възможностите, предоставени ни от Европейския съюз. В следващите кадри ще видим епизоди от изключителното интервю на Виктория Дендринол от информационна агенция Bloomberg с Валдис Домбровски, заместник-председател на Европейската комисия за еврото и социалния диалог, отговаря също за финансовата стабилност, финансовите услуги и съюза на капиталовите пазари. Жан-Клод Трише, президент на Европейската централна банка от 2003 до 2011 година, Надя Калвино, министър на икономиката на Испания и Чарлз Грант, директор на Центъра за европейски реформи и биограф на Жак Делор. В тяхната дискусия те говорят точно за пътя на еврото, за това как се е стигнало до него, как то се е отразило на живота на всички нас и в частен, и в обществен, и в бизнес план, и какво всъщност предстои от тук нататък. Ние съответно ще си припомним пътя на еврото с няколко факти. Преминаването към еврото на 1 януари 1999 година бе кулминацията на едно дълго пътуване, започнало десетилетия преди това, въз основата на проста и убедителна логика. Търговията на единния пазар е по-лесна, ако се използва обща валута. Кратко, ясно, просто. Еврото изминава дълъг път. От първите дискусии за икономически и паричен съюз в края на 60-те години на 20 век до позицията на втората най-значима валута в света днес. 1951 е създадена Европейската общност за въглища и стомана. Белгия, Франция, Италия, Люксембург, Нидерландия и Западна Германия тогава се споразумяват да създадат общ пазар за стомана и въглища, регламентиран на наднационално равнище. Говорили сме, че идеята за това е, че това са всъщност суровините, които са най-необходими за военната индустрия и за да няма повече необуздани желания на една или друга страна да се въоръжи и да започне нови военни действия. Тези страни съвсем отговорно решават, че в името на мира ще направят наднационални регулации. Идеята във връзка с създаването на тази общност е да се отегли, както казахме, националния суверенитет върху ресурсите, които са били от решаващо значение за световните войни, стомана и въглища, за да се постигне траен мир. Този ключов момент всъщност бележи началото на икономическата интеграция и е първата стъпка към създаването на единен пазар. Въз основа на този успех, шестте държави по-късно се споразумяват да включат и други сектори на икономиките си с цел премахване на търговските бариери и създаване на единен пазар. Европейската икономическа общност и Европейската общност за атомна енергия, така наречената Евратом, са създадени през 1957 година.
1970 година, докладът Вернер. През 1969 европейските лидери създават група на високо равнище, ръководена от Пиер Вернер, който по това време е министър-председател на Люксембург. Тази група има за задача да изготви доклад за това как в рамките на 10 години може да бъде създаден икономически и паричен съюз. Докладът на групата е публикуван през октомври 1970 година. 1979 година вече става въпрос за Европейска валутна система. Проектът за икономически и паричен съюз получава нов импулс със създаването на Европейската валутна система и Европейската парична единица, тогава наречена ЕКЮ. Виртуална валута, използвана като разчетна единица. В рамките на Европейската валутна система, страните от Европейския съюз се споразумяват да поддържат курса на валутите си в рамките на определен марш на колебание. Така е поставено началото на валутния механизъм. 10 години по-късно, през 1989 година, комисията Делор, единен пазар, една валута. Успехът на Европейската валутна система дава тласък на по-нататъчни дискусии между страните от Европейския съюз за това как да постигнат икономически и паричен съюз. Комисията Делор е създадена за да поручи конкретните поетапни стъпки към създаването на единна валута. Докладът е от работата на комисията, предлага конкретни стъпки за изграждане на икономическия и паричен съюз. Една година по-късно, през 1990, вече говорим за свободно движение на капитали. Първа стъпка към икономически и паричен съюз. Всички ограничения върху движението на капитали между страните от Европейския съюз се премахват. 2 години по-късно, договорът от Маастрихт. През 1992 година европейските лидери подписват новия договор за Европейския съюз в Маастрихт, Нидерландия. В договора са включени разпоредби, необходими за реализирането на икономическия и паричен съюз. Лидерите се споразумяват за критериите, които всяка държава членка трябва да изпълни, за да може да въведе единната валута. Още 2 години по-късно, 1994, говорим за Европейски паричен институт. Втора стъпка към икономически и паричен съюз. Във Франкфурт е създаден Европейския паричен институт, който извършва цялата подготвителна работа, за да може Европейската централна банка да поеме отговорността за паричната политика в еврозоната. Засилва се координацията на паричните политики и се задълбочава икономическото сближаване. И до ден днешен централата на Европейската централна банка се намира именно във Франкфурт. 1998 година. На 1 юни 1998 година Европейската централна банка започва работата си именно във Франкфурт, като заменя Европейския паричен институт. Тя заема централно място в евросистемата и Европейската система на централните банки, в която участват всички национални централни банки на държавите от Европейския съюз. Една година по-късно, именно през 1999, създаването на еврото. Всъщност това е третата стъпка към икономическия и паричен съюз и на 1 януари 1999 година, след продължили цяло десетилетие приготовление, 11 държави от Европейския съюз фиксират неотменно обменните курсове на валутите си. Управлението на паричната политика е прехвърлено от националните централни банки на Европейската централна банка. Преминава се към еврото като разчетна единица на финансовите пазари, като то се използва и за електронни плащания. Еврото става официална парична единица на следните страни първоначално. Австрия, Белгия, Финландия, Франция, Ирландия, Италия, Люксембург, Нидерландия, Португалия и Испания. През 2001 година Гърция става 12-та страна въвела еврото, 2 години след неговото официално въвеждане. 2002 еврото влиза в обращение. След 3 години, през които еврото се използва като отчетна валута заедно с националните валути, 12-те страни заменят старите си банкноти и монети с евро. Това е най-мащабната в историята операция по преминаване от една валута към друга. През 2007 Словения се присъединява към еврозоната. Една година по-късно, през 2008, Кипър и Малта също се присъединяват към еврозоната и всъщност 2008 е годината, когато избухна световната финансова криза. И каква е реакцията на Европейския съюз?
Разбира се, кризата обхваща и еврозоната. Някои страни като Кипър, Гърция, Ирландия, Португалия и Испания са особено тежко засегнати. Институциите на Европейския съюз предприемат бързи действия за предоставяне на финансова помощ на тези страни и за укрепване на управлението и устойчивостта на икономическия и паричен съюз. През следващите години е дадено начало на редица важни инициативи, включително Европейския механизъм за стабилност, Европейския семестър и Банковия съюз. През 2009 Словакия се присъединява към еврозоната. Две години по-късно, през 2011 Естония също се присъединява към еврозоната. През 2012 започват още по-активни действия за запазване на еврото. През юли, с цел за запазване на доверието на пазара и оказване на подкрепа на страните от еврозоната, които са подложени на натиск, председателят на Европейската централна банка Марио Драги обявява. Цитирам. В рамките на нашия мандат в Европейската централна банка сме готови да направим всичко необходимо, за да запазим еврото. И повярвайте ми, това ще е достатъчно. Край на цитата. Това изявление е съпроводено от редица мерки, целящи вдъхване на доверие и създаване на условия за нормална работа на финансовите пазари. Незабавната реакция от страна на Европейската централна банка, заедно с ликвидността на банките, ниските лихвени равнища и бъдещите мерки като програмата за увеличаване на паричната маса, подкрепят икономическия растеж в еврозоната и помагат за връщане на равнищата на инфлация под, но близо до 2%. Решителните действия на Европейския съюз и неговите страни членки връщат Европа на пътя към растеж и просперитет. Две години по-късно, през 2014, Латвия влиза в еврозоната. Създава се нова единна система за надзор на банките в Европа, като надзорът в страните, които използват еврото, се осъществява в рамките на единния надзорен механизъм, ръководен от Европейската централна банка. Целта на този единен европейски банков надзор е да се гарантира сигурността на банките в европейския банков сектор, а по този начин и сигурността на парите ни. През 2015, една година след Латвия, Литва се присъединява към еврозоната. И следва задълбочаване на икономическия и паричен съюз. През юни 2015 председателите на петте европейски институции – Европейската комисия, Европейския съвет, Европейската централна банка, Европейския парламент и Еврогрупата – публикуват визия за задълбочаване на икономическия и паричен съюз, известна под името доклад на петимата председатели. Тези идеи са доразвити в няколко документа за размисъл през 2017. Реализирането им започва с пакета за задълбочаване на икономическия и паричен съюз, предложен от комисията през декември 2017, който включва и по-нататъчни стъпки за увеличаване на единството, ефективността и демократичната отчетност на икономическия и паричен съюз и за завършване на банковия съюз. През 2015 година комисията Юнкер представя също така плана за инвестиции за Европа или така наречения план Юнкер, за който сме говорили многократно в нашите минутки, целящ засилване на инвестициите и подкрепа за растеж и работните места. Подготвен е и план за създаване на истински единен пазар на капитали в Европейския съюз, а именно съюз на капиталовите пазари. Към днешна дата, какво е състоянието на еврото 20 години по-късно? То е втората по значимост валута в света. Подкрепата за еврото от страна на обществеността нараства и редица страни от Европейския съюз се надяват в бъдеще да влязат в еврозоната, където ще бъдат приети, когато са готови. Бъдещето на еврото, както и нашето собствено, все още предстои да бъде написано. В условията на бързо променяща се международна среда, Европа може да запази икономическата си сила и своята система за социална закрила само с помощта на силен единен пазар и силна валута. И кризата от 2008 много ясно показа и доказа това. За да може еврото да продължи да е от полза за европейците, страните от Европейския съюз се споразумяха да следват пътна карта, която определя пътя към един по-задълбочен и по-справедлив икономически и паричен съюз. За целта, страните от Европейския съюз трябва да подобрят начина, по който техните финансови пазари и икономики работят заедно, да прилагат стриктни фискални политики, да намаляват икономическите дисбаланси и да укрепват демократичната отчетност в процесите на създаване на политики. Разбира се, много национални правителства се обявиха против това, защото съзряха заплаха за националния суверенитет, макар че по отношение на валутата, този национален суверенитет е предаден още с
предаден в ръцете на Европейската централна банка още с подписването на договора от Маастрихт, именно за да се гарантира икономическата и финансова стабилност и на Съюза като цяло, и на неговите страни членки. В момента 74% от европейците се изказват в подкрепа на Европейски икономически и паричен съюз с единна валута еврото. И това е най-високата подкрепа досега. Еврото е общата валута, както вече казахме, на 340 милиона европейци. 60 страни и територии с население 175 милиона души са обвързали собствените си валути пряко или косвено с еврото. Това са страни, които дори не са разположени на една част от тях дори не са разположени на европейския континент. Еврото е втората най-предпочитана световна валута за международни плащания, заеми, кредитиране и резерви на централните банки. Както споменахме по-рано, за това, че 20 години по-късно то е втората по значимост валута в света. Ето и цифрите. Еврото заема 39% от разплащанията в световен мащаб, при 40% за щатския долар и 21% за японската йена. И накрая, малко любопитни факти за името и символа на еврото. Откъде идват и защо така? Договорна за името евро е постигната на срещата на Европейския съвет в Мадрид през 1995 година и това е част от подготовката за единната валута. Символът на еврото е вдъхновен от гръцката буква епсилон, препратка към люлката на европейската цивилизация. Също така, това е първата буква на думата Европа на латиница, а двете успоредни линии, които пресичат символа, означават стабилност. В минутите на Европа директно през 2019 ще продължим да се връщаме към 20-годишната история на еврото и с други факти, в това число и любопитни. Както ви обещах и в самото начало, ще продължаваме да следим актуалните теми, които ни вълнуват и които пряко засягат нашето ежедневие и като граждани, и като служители, и като работодатели, и като родители. Останете с програмата на телевизия Загора. Желая ви хубав и усмихнат ден!